Здравейте на всички скъпи зрители. Тъй като член 13 беше приет и всяка сутрин трябва да се буда с около 30 имейла, гласящи, че някой от старите ми клипове бил страйкнат и няма да получавам пари. Първо, не ме интересува. Второ, писали ми всяка сутрин да се буда с по 20-30 имейла. В смисъл, от един имейл разбирам. В смисъл, ето виждате. Буквално са 30 и някои имейла. Но, да, както и да е. Тъй като член 13, да, вече всички им е писнало това име, на мен ми е писнало това име да го чувам постоянно навсякъде. Може би ще застраши опит да не се смея и също така не е имал опит да не се смея от 2 месеца, в смисъл. Фак, напоследък имам доста работа, но както и да е, днес ще има един, който се надявам да не е последен, обаче по законите би трябвало да е последен. Затова ще го направим по възможно най-копирайтнатия начин. Така, както по старото, един клип и ще го гледаме. Хайде да започваме. Абонирайте се, споделяйте клипа и нека направо започваме с дано да не е последния. Игри, гейминг периферия, книги, мърч, играчки, пъзели. Всичко това може да вземете от Озон с промокод GF19 за 10% отстъпка, като така помагате на мен и канала. Няма си идея какво е това видео, няма и толкова много гледания. Така. Добре, тази котка се прекина. Затова котките имат по 20 живота. Тя има повечко. Така съм сутрин на първа смяна към училище. Зимата на минус. Вече този клип е копирайт страйкнат заради музиката. Holy shit! Колегата си мисли, че ще ходи с този Хари Потър. И това вече е страйкто заради музиката. Нищо чудно да бъде изтрито. Вау! Аз защо трябва да трайна това в това? Толкова много музика вече копирайт, че направо по не 10, 50 имейла ще има. X1Bet и това вече е махнато. Оставай, каква та реклама, човек? Мали, това колко масло фърли? Окей, край. Те и мен тук с бутилката. Празна. Найнгак мимс. Добре. Вързия. Това си минава сцена от филм на Transformers. Панамерата. Fuck you. Токио Дрифт ще има тук. What? Добре, всичко гасна на секунда. Добре, много странен трай на Тораф. Защо няма музика? Какво стана? Защо няма музика? Той ги нареди всичките, бе. Защо ми спря музиката? What the fuck? Това от клипа ли? Да, това от клипа. На колегата съм страйкнали клипа и на него, май, като гледам. Вече е музика. Just to be sure. А каква е тази песчика?
Браво! Точно така се прави, засичането. Засичането. Уху! Значи забравете това. Това не е трайно клап, не знам какво, обаче ми харесва клипа. Добре, това май обърко заглавието, като гледам. Обаче клипа ми харесва, това продължавам да го гледам. Олеле боже, край. Край. Али мечката. Не. И никой няма да падне сериозно. Оле, колко се смял това, при като го бях гледал. What? Окей. Провалих се, но не ми пука. Добре. Wow. Well, guess I'm gonna sew it myself. The heck? Mama! Добре. Добре. Край. Очакваше се. Гледай какво чудва куче. Водят се за ръчичко поне. Али бухла. О! Виж какво стана. Край Mortal Kombat. Усещам. О, не, о, не. Край! Да стига! Обаче до сега да се вижда така си ми път. Пиче просто не го пука, че си го цели с електрошок. Добре, доста интересен танц.
Това не знам защо така става. Give me best shot. Мали. Чомс. Воу. Какво ще правим сега? На бас у камерата. В камерата се връща. Или няма да цели ще падне. Али... Добре, ще я служи в раницата. Това може би повече към Like a Boss Compilation, ама окей. Айде, падам. Али, колегата се прекина. Това като гледа края, клипа. Има последно. Малко се слайднахме надолу. Както и да е, хора. Да, засмях се. Какво да се прави? И без това ще бъде свален този клип, сигурно. Както и да е, бъде хора, че гледам, аз клипът да ви е харесал, ако така оставете по лайк, абонирайте се и ще продължаваме докато не ни направят проблем, нали така, защото все пак обичаме си трайното ляв, с това сме почнали и не ми пука за на никой мнението какво мисли за трайното лява. Абонирайте се по клипа and don't forget, stay cool.